Здравейте хора, това е втора част от Фарм за Годзила скина. И да, аз мисля да започваме с това видео. Не, супер малко съм го. И компютър съм като нека в който е започна да играе това. Майко, как го... Да, разбираемо. Айде, аз съм брод на първо место. Майко, става много малко. Не, тя не е някъде на мапа. Ма не ми го показва. Първата игра малко насрах положението, тъй като допуснах някой да стане Годзила и ми направиха 2 в 1 и явно аз не съм толкова силен, играйки от мишка и клавиатура и той за дето ми открадна Годзилата. Ма сеща сигурно ще е една идея по-добре. Не обещавам. Сега трябва да го намерим да видим какво прави медальона на Годзила. И той се изходи. Не, Тим. Бай, този не може да ме достигне. Не може да ме стигне, бро. Айде, дрифт. Айде, 10. Ето, тя да има един дроп. Вижте опашката на Годзила. Не. Той се къде? Майко, отгоре ме стреля. Майко, този е бил Годзилата. Да! Ето го! Ето медальон. Кой? Брат, не бях. Или аз пича, който наби най-много демидж. What? Много съм объркан. Не бях ли аз брат, дет наби най-много демидж? Сега той ще го намеря, ще го убия и ще взема медальона. Крадец. Крадец. Това да взема моят живот.
Казимия. Май, аз имам ли? Нямам коронка. Безплатна коронка. О, капах. Нокнах един Годзила. Не. Отмъщение. Отмъщение. Просто няма право. Бруто и Годзила не може да отселя. Този път не ме крива. Годзила после Годзила. $450 убиха бе. Бот, не знаеш да използваш Годзила. Това ще се ги взема. Get out! Get out, little bro! Не можем отсечь ли бе, бот? Айде! Добре, любима. Айде, Волф Годзила. Взехме го. След толкова много часове игране, най-после го взехме. Цак. О! Не! Най-после. И трябваше ми 2 седмици само. Взехме го. Няма и някой друг стайл, свързан с който е подобен на Годзила. И да имаме... чакай се го променя. Да и на синьо. Edge стайл. Е така. Благодаря хора, че изгледахте това видео до края. Моля, натиснете този лайк бутон, абонирайте се с камбанка. От мен Swordfish. Чао!